Здравейте, представям ви 360 градусов кейс за iPhone 7. Кейса е от 3 части, предпазно стъкло за екрана на телефона и 2 части предна и задна част. Първо поставяме самия протектор на екрана, след което задната част и отгоре предната част на нашия 360 градусов кълъв. Като се штракнат всички страни, стои плътно и стабилно. С стъкления протектор, който имаме на екрана и с този 360 градусов кълъв, телефона се запазва по най-добрият начин. Единственият недостатък е, че е твърд. При падане от по-високо може да се щупи. Както може да видите, кълъфа е с функционално покриване на бутоните.